Първи местен референдум в община Радомир. Жителите събраха 4150 подписа и искат сами да решат икономическото бъдеще на района. Изборът там е между бизнес и екология. За да бъде признат референдума, в него трябва да се включат поне 50% от гласоподавателите на последните местни избори или близо 9000 души. Общественото допитване става факт, след като през 2011 година голяма компания поиска да получи на концесия част от местността Диканите, за да изгради открита мина и да добива злато и сребро. Върховният административен съд спря проекта заради липса на екологична оценка. Въпреки това, природозащитници организират местния референдум, за да се реши веднъж завинаги кое е по-важно за жителите на Радомир – опазването на околната среда или развитието на този вид индустрия. Дали да бъде добивно-преработвателен район с всичките последствия от замърсявания, или да се запази екологично чист регион с всички дадености, които община Радомир има. В момента в региона най-добре се развиват малките и средни предприятия в сферата на леката промишленост, които не замърсяват околната среда. Ако референдумът одобри идеята общината да остане екологично чист регион, на територията и няма да бъдат допускани добивно-преработвателни производства, като мините за ценни метали. Общинският съвет на община Радомир гласува референдума да се проведе на 5 октомври, едновременно с парламентарните избори. Той може да струва на общината до 40 000 лева. Имаме регламент, знаем колко е бюджета, гласуване на общински съвети, сме готови да проведем референдума. От Централната избирателна комисия обясниха за БНТ2, че ако всички документи за референдума в Радомир са изрядни, няма да има никакъв проблем той да се проведе в деня на изборите за нов парламент.